ще се фокусирам върху правила, които са свързани само с хора. Първото нещо е да не се пести от менеджерско време при подбора на правилните хора. Ако трябва дори за много по-ниски позиции в йерархията. Тоест, ръководителите, които искат да имат правилните хора и след това да бъдат успешни като екип и като компания, трябва да отделят време за подбора на тези хора. След това също не трябва да се пести менеджерско време, управленско време за развитието на хората в компанията. Те трябва да имат абсолютно ясни критерии за оценка. Прости, обективни, като ръководителите трябва да имат също куража за справяне с хора, които не се справят добре в компанията. Тоест да им бъде комуникирано това нещо на време и тяхното поведение да бъде коригирано или да бъдат отстранени. Това е в интереса на общия екип. Същото важи за правилното отношение към хората, които са над средното ниво, т.е. с така наречените звезди в компанията, те да бъдат толерирани и да бъде ясно на останалите, че те са толерирани и че ръководството толерира това поведение. Като според мен специален бонус трябва да има за висока степен на интегритет, тъй като това според мен е основното качество, което в една корпоративна структура е особено важно. И не на последно място, организацията е хубаво да създаде механизми за стимулиране на идеи от хората, как бизнесът да се развива в подходяща посока, като тези бизнеси бъдат реализирани. И хората виждат, че те са реализирани, виждат, че наистина идеите, които те са дали, въпреки че могат да стоят на ниско ниво в йерархията, водят до крайен резултат. Това е изключително важно за мотивацията и ангажираността на целия персонал.